Близо 6 000 са били регистрираните безработни през февруари в Разградско, сочат данните от бюрата по труда в областта. Това прави 11,4% или с нас 100 души по-малко в сравнение с януари. Най-ниска е била безработицата в Разград 5,8 на 100. В останалите общини нивото е от 14,8 в Цар Ян до малко над 27% в Самуил. По професионален признак 60 на 100 от регистрираните безработни в областта са без специалност. Преобладават и тези с основно и по ниско образование, което съставляват 53%. През февруари най-голям се запазва относителният дял на безработните над 50 години, който е 49% от всички регистрирани в бюрата по труда. За периода обявените свободни работни места са били 248. В зависимост от економическите дейности, най-много кадри се търсят в държавното управление, административните и спомагателните дейности, преработващата промишленост, селското стопанство, търговията и образованието.